Неделята продължава в прекрасна компания и съм много щастлива да я споделим с моя приятел Дарин Ангелов. Даре, много ти благодаря, че си тук. Аз ти благодаря много за всичко въобще, че си такъв прекрасен човек и че съм тук и че най-сетне доживях и аз да ти гостувам. Това не мога да повярвам. Разбираш, че аз съм на гости при един от най-добрите ми приятели и си говориме, все едно сме на интервю. Да, което е много странно, между другото, защото ние се оговаряме от толкова много време да се видим, години, нали? Виждаме се по детски рождени дни, да. И покрай някакъв ангажимент, но да си отделим време да се видим и да си поговорим, не. Сега една идея цензурирано ще си говорим обаче, Даре. Да, ще си говорим вече, да, като за пред хора. Една идея по-цензурирано. Ама хубаво е, ето виждаш и поне показваме, че сме отговорни хора. Като има да се свърши някаква работа, срещаме първо се, работата, вършим. Първо работата и до личните ни неща и личното време никога не се стига. Да, но да започнем от там сега. Как си, Даре? Смея да кажа много добре. Така като съм в такъв динамичен ритъм на работа, на живот, се чувствам изключително комфортно. И не разбирам хората, като казват, ох, много работа, много работа. Когато казвам, изморен съм, когато казвам, имам изключително много работа, аз не се оплаквам, аз се хваля. Обаче, нещо, правим впечатление, че последно, като хората не ме разбират, казват, как си, викам, изключително много работя и съм изморен. И те ти казват, ох, и почини си малко, викам, а не искам. Защо да си починем? И така, в този ред на мисли съм изключително щастлив и съм така, смея да кажа, в много добра върхова форма. Да, ти си наистина един от най-добрите ни актьори. В същото време всички знаем изявите ти в ефира на Нова при Гала. В същото време си невероятен баща и правиш още около 150 други неща, нали така? Факт. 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 Какво ли не съм захванал? Ами, като остане малко свободно време, гледам с какво да го запълня. Но да, най-голямо удоволствие ми доставя, естествено, на първо място дъщеричката ми, на второ място театъра. Дария. Това са моите неща, да. Прекрасната Дария. Разкажи ми, какво най-много обичаш да правиш с нея? Всъщност ти правиш страшно много неща с нея, но тя се променя, расте, вече е първи клас. Вече е първи клас, предстои да завърши съвсем скоро. Ами, какво обичам? Най-обичам да играем вкъщи. И то вкъщи. Да, навънка естествено играеме, но там има много разсейващи фактори, докато вкъщи играта е нещо съвсем различно. Там се концентрираме много, играеме на какво ли не. Сега последният хит, който от известно време прави тя вкъщи, той естествено ти предполагам, знаеш, тъй като при мен е само едно, а при тебе са две момиченца прекрасни. И цялата къща става с главата надолу. Това е нещо, което наистина това ме изморява в същинския смисъл на думата. Но напоследък ние играеме на мол и играеме и на училище. Тоест тя пораства. Тя расте. И какво има в мола? В мола има, в нашия мол. В нашия мол има магазин за животни. Задължително. Задължително. Имаме кино. Имаме, той е малко нестандартен мол, защото имаме, вътре имаме цирк, театър, зала за концерти. Имаме магазин за детски играчки, имаме, да, киното го споменах, имаме и ресторант. И на концерт на кой ходите най-често във вашия мол, във вашата зала? Ед Ширан, колкото и странно да звучи. Въобще не е странно, той е абсолютен тин идол, а те са вече в тази посока, ама на нас не се вярва, че вървят към тин, нали? Ами не ми се вярва още, обаче его ето, дет се викам, съвсем скоро е времето, в което цифрите като година ще са две. Нали, едно нула и нататъка вече. Но да, общо взето това правиме. И другото, което наистина много ми харесва, е когато тя иска да ми прави прически и да ме гримира и да ме лакира. Оставяш ли се? Абсолютно се оставям, защото това е някакво жестоко блаженство. Значи няма масажист, няма спа процедура, която да ти достави такова удоволствие и физически, и емоционално. Малките детски ръчички да се ровят в главата ти, а само затварям очи и от време на време чувам, тати, спиш. Аз се отпускам жестоко и с нейните малки четчици, като почна да рисува по лицето ми, това е най-голямото удоволствие, което ми доставя, естествено. Имал съм и така, изпадал съм в неудобни ситуации, от гледна точка на това, че съм се появявал на изключително изискани места с лак на ноктите. И даже веднъж в ефир бях с лак на ноктите, син. И Гала тогава ме пита, Дари, извиняй много, ама покажи, вика, на зрителите, аз срам показвам. И какво е това? Викам, това е едно обещание. Дария с нощи ме лакира и съм обещал цял ден да ходя с този лакта. Ходих цял ден. Боже, Дария, не мога да повярвам. Буквално преди две седмици, три, не знам колко ми се случи, докато чакаме Ема от тренировка на стадиона, с Ани стоим в колата
и тя имаше някакво куфърче с гримове, аз имах работа на телефона и сега някакси трябваше да ги комбинираме двете неща и тя каза, мамо, може да те гримирам, казвам, идеално. Да. Тя ме направи на маймуна. Беше черно, синьо, зелено, розово, звездички, какво си сетиш? И ми каза, мамо, обаче този грим няма да го свалиш преди да вечеряме. Тоест, на стадиона аз слязох в този вид. Да, абсолютно да. Осъзнавах какви погледи събирам, но ходех много гордо изправена. Тя беше щастлива, мамо, харесва. И ти казах, мамо, аз съм ти обещавала, ще го смъкна, когато вечеряме. След като сме се нахранили, разходих се така, взех Ема, която умря от срам. Тя вече е по-голяма и се срамува. Да, мамо, моля ти се, малко по-страни, ако може, мамо, наведи си главата. Аз откровено започнах да се забавлявам с цялата ситуация, но си изпълних обещанието. Усещането е жестоко и удовлетворението от това, че ти си изпълнил обещанието си и си дал примера на родителя, който, родителя, който дава примера на човек, който държи на обещанието си, велико е усещането. Наистина, детето ти да знае, че може да ти повярва и че ще направиш това, което си му обещал. Да, защото утре ще опре до нещо друго и ще знае, че може да разчита на мама, на тати да каже окей. Да, ето. Колкото и да е нелогично в очите на другите, примерно, да. И да се притеснява чуждата реакция. Да. Да, това е страхотно, наистина. Скачам на втората ти любима тема. О, да, това е направо, това е живота ми. Скоро се замислих какво е за мен театъра и си мислих, че всъщност това е истинския ми живот. Реалния, в който живея. Даже скоро се базиках с приятели и с колеги в театъра, че на изхода на театъра, на служебния вход, На изхода, вместо да пише изход, трябва да пише вход. Тоест, излизайки оттам... Да влезнеш в мястото, където отиваш малко на... време да така и после да се върнеш вкъщи. И после да се прибереш вкъщи, да се върнеш в твоя си живот. Много е, да, много ми е... Как да кажа? Много ми е смислено това, което прави. То заради това, което се занимавам и професията ми. И то точно заради... очакванията, с които те натоварват хората и тези два часа, с които ти споделяш с тях и накрая, когато си тръгват с удовлетворени от изпълнените очаквания.